Традиционният празник, Великденско хоро. Благодарим на организаторите, които и тази година ни събраха тук, за да отпразнуваме заедно Великден. Това са община Русе и фолклорен танцов театър Найден Киров. А на вас, уважаема публика, благодарим, че уважихте нашата покана и заедно ще направим един хубав великденски празник. Христос възкреси! Поистина възкреси! Принципът, според който Великден се определя, води началото си от Първия Вселенски събор през 325 година и се приема, че той се празнува от всички християни в неделята след първото пълнолуние, след пролетното равнодействие. Разминаването в датите, на които празнуват католици и православни, пък идва от това, че първите следват григорианския календар, а вторите – юлианския. В миналото яйцето често пъти се е асоциирало с Вселената. Всъщност, още през 4 век консумирането на яйца по време на пости е забранено, но през пролетта кокошките снасяли най-много, затова хората започнали да варят яйцата, за да ги запазят за по-дълъг период от време. Яйцето често пъти се разглеждало и като символ на прераждането през пролетта, а с възникването на християнството започва да се възприема като символ на раждане на човека от природата. Боядисването на